Доста готини пичове, аз съм Shadow Beast и както виждате днес ще играем Clash Royale. Както виждате има нов Валкирка мини чалендж, като нещо като здрав чалендж. Избирам принца. Така, Спергалинс. Poison. Вижте, по-тъпи карти не можаха ли ми дадат? Извинете, много съжалявам. Или... О? Честно? Честно? Но аз си го слагам. Мортера. Аз нямам нищо в атака. По-само се защитавам ли? С принца, освен да бутна една кола. What the fuck? Какво стана, бе? Той пусна тук и тук. Ето тук и тук. Ето тук пусна. Извиниш? Не. Какво е това? Аре, кажи ми. Кай честно. Плиз. Честно, кай. Фурница. Фурница. И да мрат всички. Опа! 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 Ей, свинчо! Бах ти пича, бе. Толка се помисли, че ще направя нещо. Сахи се. Ау, аз съм имал лава! Ох, само спаси от голямата забава. Кай честно! Айде! Боднах моя! Yes! Yes, бе! Yes, бе! Това пише нищо, той пуска. Добре. Аз ще те бия така. Чакай, ако ме пусна още една принцеса. Какво ще направи? Тук лава. Нищо няма пуска. Добре, пич. Благодаря ти. Много съм. Просто чудотворец. Чудотворец. Пум. Айде. Хора, оказа се много лесно. Това пич се опита да прави нещо в първия момент. След това никога няма. И не можахме да си довърша думите. Както виждате, има нов Валкирка мини чалендж, който играете. Ето и аз съм направил една загуба. 10, ей! Освен да се бие пак и защото е много малко, 3 победи само. Не холи. Ей, какво направих аз, бе? Защо пак Валкирка? Да му дам 2 Валкирки. Що му дам 2 Валкирки, бе? Ей, бой, че съм просто майко. Бой, ай. Това не е сериозно, брат. Знаеш колко щях се кеф? То вместо няколко карти, вместо няколко карти ще идем се надам по-малко от мечото аз. 2 Валкирки за какво сме? Той ще използва за една пича. Много съм зле, брат. Много съм зле, брат. Него брат. Той, ей са. Само 102 пича. Така. Аре, бе, защо ми лаги, бе? И рече. Каквото сенка. Аз пускам айс, бе. Какво ще пуснеш? Какво ще пуснеш?
Виж, много ме дразниш. Там ти честно. Удари! Плиз! Yes! Плиз! Yes! Плиз! Yes, заедно. Браво, момче. Ай, сега ще му бутна тук. Ето тази, ето тук. Малката арчер. О, супер пич! Супер, просто идеално. Знаеш ли колко ми улесни живота? Ти знаеш ли това колко ми улесни живота? Много просто. Много просто ми улесни живота. Просто. Доста много ми улесни живота, пич. Доста. Нямам от николата, ама поне не направи нещо. Ти си несериозен. Това е несериозно. Това е несериозно отношение към играта. То пиш не играе като хората. Не знам, то ще се оплаче на Supercell. Че има човек, който не играе като хората. Да, представях си това минимум, че сега да бутне колата. Ако я бутне, ще си затворя поне очите за... Или няма да играе играта повече. Не, няма да игра за 10 дена или нещо такова. Сигурно. Нещо такова. Пич, ти не разбрали, че кула няма да ми бутнеш. Не! Бутна ми. Ти си несериозен. Ей, аз му бутна. Бе. Смешка. Кажи честно. Арчерки си, плиз. Моля те, бутнете му и трета. Плиз. Не, брат. Добре, аре, кажи честно. Добре, защо беше всичко това? Имаше ли логика ли? Пека, ей! Нямам думи. След един ден и 15 часа почва и Epic Challenge, дами и господа. Това ще е много яко, както гледам Epic Draft Challenge. И значи на 3 победи ти дават 3 епика, на 6 епика, на 9 епика. Вау, това е яко. Просто супер. И това не е дека. Не знам как вие ми го мислите, обаче аз мисля така, да го видим този пич и направо да вземам отварен кролчеста и не знам. Не знам как го мисли той. Не знам как го мислите вие. Аз мисля, че този мач е мой. Аз така го мисля. Вие как мислите, си е ваш проблем. Си е ваше мнение. Аре бе, пича, аз няма пусна. Но прави се. Добре, че му казах. Ако не му бях казал, ще да пусне. Плиз, кажи ми честно, че напускаш нещо. Ти си несериозен! Честно ти казвам. Повече с тебе няма да игра. И това е. Аз ще се разсъдя. Кай честно. Това не е сериозно, че нека ми играта. Аз не знам. Ти си честно. То пич не играе честно. Не за къде да играе. Добре, пича, и аз ще играя нечестно. Не знам, ти казвам. Аз мисля да играя нечестно. Плиз, удари! Ти си несериозен, пич. Кай честно. Не. Моля ти се, Боже. Плиз, ти си с мен, нали? Не.
твоята сенка. Еми някак, брат, той то пич направо. Той не помисли тук за някакъв спел демидж. Еми той два пъти ми бута балон, просто идеално. Супер. Еми то пич ми би, просто няма какво говорим. Добре, бий малко. И така се прави, като значи на шанс, ето, путай да го пусна год, освен джанс, където ако имах, ще го убия всички. Тук прави една бомба и всички ги убия. Ма съм тъп. Браво, пич, много си добър. Велик си даже. Ей, защо си на мен, бе? Точно това, което до сега съм го имал и до сега съм го имал в дека си, и защо го махам и точно това ми трябва. 5 игри не ми трябва, изведнъж ми трябва. Кай честно. Какво го не? Окей. Ти си несериозно, пич. Не толкова сериозно. Ето, той ми пуска елитки, тук мускетарка, аз съм ритмот, супер, просто. О, балона поне ударя, плиз, кажи ми честно. Ти си несериозен! Това е хипер несериозното. Pineapple pen. I have a pen. I have an apple. Моля се, не чекам формата. Please, удари, please. Yes. Бог е българин. Ами добре. Аз ти пусна лакирка, уизър и таличка, не знам къде. Какво ще правиш, обаче... тук. Даже честно така. Честно така не ми пука даже. Даже не ми пука. Какво ще правиш, къде ще го правиш, с кой ще го правиш? Мене това не ме засяга. Знаеш ли това? Плиз, кажи не. Плиз, кажи не. Не, това не трябва да се случва. Не. Кажи честно. Ти сериозен ли си? Плиз, кажи нещо. Сега ще говоря някакъв мъртвец. Плиз, кажи нещо. Нещо някой умира. Кажи нещо, плиз. Така говоря. Моля се. Аре, мри. Моля се, умри. Аре, си ден зад. Бум. Плиз. Няма бута нищо. Нищо мангал няма бута. 5, 4, 3, 2, 1, биго. Айде, чао. Айде. Може ако продължихме още 2 секунди, може да ме бише малко. 2 секунди, след 2 секунди все пак. Такъв е живот. Сега отваряме кръвчиста и спираме с това видео. Радио принц. Не му се разсърдя сигурно. Добре хора, това ще е край на този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако така, дайте един лайк. Абонирайте се моят канал. И както винаги, до следващото видео. Аз бях Shadow Beast. И чао!